24 януари. Историята на Ябис Галаад. И така против града се събраха всички израилеви мъже, обединени като един човек. Тогава израилевите племена пратиха мъжа по цялото Бениаминово племе да казват: какво е това нечестие, което е било извършено при вас. Съдии 20 глава, 11 и 12 стих. Тук е полезно да дадем кратък урок по история. Един левит пътува със слугата и наложницата си в областта от Израил, определено за племето Бениамин. Пристигайки късно вечерта в град Гавия, той сяда на улицата, тъй като няма свободни стаи под наем. Един възрастен човек, който се връща от работата си на нивата, го кани в дома си за през нощта. Докато вечерят, отвън се събира група необуздани млади мъже и започнат да викат: изведи човека, който влезе в къщата ти, за да го безчистим. Съдии 19 глава, 22 стих. След като отблъсква хомосексуалните им аванси, старецът предлага наложницата вместо себе си. На сутринта я намира изнасилена и мъртва на прага. Когато пристига в дома си, левитът разчленява тялото й и изпраща по едно парче до всяко от 11-те племена, търсейки правосъдие. Племената се събират и когато чуват подробностите за безчинството, се заклеват да отмъстят. Поискват от жителите на Гавия да предадат престъпниците, за да бъде съдени. Бениаминовото племе отказва да предаде виновниците, като по този начин обявява поведението им за приемливо. Обединените племена 2 пъти нападат Гавая и всеки път са побеждавани. На 3-тия път подмамват повечето от защитниците на града отвън стените. Част от армията изчаква, докато отминат, а след това напада малкото останали в града стражи. Всички са избити, а градът изгорен. Когато войните от Бениамин поглеждат назад и виждат града си в пламъци, се паникьосват и са избити. Правосъдието е удовлетворено. Армиите на Израил дават прибързана клетва да унищожат всеки град, който не участва в битката за правосъдие. Съдии 21 глава, 5 стих. И да не дават дъщерите си за жени на бениаминци. Става ясно, че от Ябис Галаад няма нито един воин, който да се отзовал на призива. Армиите на Израил атакуват и избиват жителите на града, като запазват само 400 невинни девици. Те са предложени като съпруги за оцелелите мъже от Бениамин, за да се запази племето. Ябис Галаад прекъсва връзките си с всички племена западно от Йордан. Така сцената е подготвена за следващите събития. В онези дни в Израил нямаше цар. Всеки правеше каквото му се вижда за добре. Съдии 21 глава, 25